Извинявай. Не, това е за тотални... Направих ти много готини снимки. Ти направи ми снимки. Да, мега свежа си човек. Може да ми го правиш? Да, може ли още една-две да ти направя? Човек, не знам, че за протеста ли дойде? Стой тук. Не, аз просто се разхождам и снимам хора, общо да това правя. Мега си свежа направо. Вау! Не, ти си мега свеж! Как се казваш? Анджи. Аз съм Боби. Приятно ми, вау! Намери ме в Инстаграм. Човек, това ми дойде много свежо. Радвам се. А това какво е? Евкалипт. Евкалипт? Да. Откъде го взе? Я, мирише ли? Да, вау. Малко мирише, да. Ето, добави си. Ръска, приръска. Айде.